В Лос-Анджелес AMG представя на американската публика GLS63. Задвижването на 7-местния SUV става от познатия 4-литров V8 битурбомотор с заводски индекс M177, който има максимална мощност 612 конски сили и 850 Нм максимален въртящ момент. Скоростната кутия е 9-степенна автоматична, а задвижването е 4-матик плюс с съединител за включване на предния мост. Допълнително е монтиран стартер генератор EQ Boost, работещ с напрежение 48 В. GLS63 се ускорява от 0 до 100 за 4,2 секунди, а максималната скорост е 280 км в час.